Днес ще снимаме на Minecraft Pocket Edition за телефон 0.13.0 на нов свят, Survival и ще е на Normal. Чакай да видя само. Давам на Normal така. Ето вижте ми скина. Ето го. Така. Първо трябва да съберем дърво. Ще направим проект с някой друг приятел. Ще играем. Може би, защото може да играем само когато сме един до един. От разстояние не знам как да играя. Така че, да, сега събирам дърво. Ще откъсне, това е толкова. Да. Сега крафтинг тейбъл. Първо дърво и после крафтинг тейбъл. И пръчки. Така, ще направя една дървена кирка. На телефон е много лесно да се крафтват неща. Първо аз правя, така че няма смисъл съм казвам. Първо аз правя само една дървена кирка и после ще купая камъка и спра каменни неща. Според мен е много по-добре така, отколкото да се харча дървото. Ще направим печка, каменни неща. Така. Все още копаем, може да ни е това къщата. За сега дупката, де. После може да се направим една хубава къща. Място е много хубаво, има и полянка. Ще крафтим неща и... Май това ще е. Чай. Ден така. Така. Все още купаем, толкова ще не стигнем. Крафтинг тейбъл е горе. Ще снимаме на други игри, не само на тая. Привидявам се крипър. Така, печка. Ще е доста добре според мене. И една брадва. Чакай още. Една лопата още ще направим тук. Добре. Чай една врата. Така. Така. Овца. Дай да убия. Хубаво ще да бъде овците да дават месо. Чай сега малко има някакви крави мрави животни. Защото нали храна ми трябва и за това. Прасе. Идеално. Просто идеално. Чай сега. Умирай. Да, бе. Бас прасето. Никой месо не даде. Има още едно и овца. И идеално. Две. Добре. Много добре. Запомни къде е дупката. Мисля. Чай още едно дупка. Ако видя... Не виждам. Ще се връщаме, няма друг вариант. По пътя, ако видим. И така. Майнкрафт телефон доста добре според мен справили. Ще изправя друг път. Ето е дупката. Друг път, но не знам, този път много добре справили просто. Вече много напредна за телефон. Добре, дупката, добре. Започвам да се изнасям. И така ще направим. Направих вероятна глупост.
Пишете коя игра искате да снимам. Но не знам, някои пък могат да не станат, така че може пък да стане, да знам. Да е малко. Но някои да знам сега. Започва да гладнявам. Добре, ето, ухато много. То много кал. Дорт. Без искам. Аз снимам на A3. На Samsung Galaxy A3. Доста добър телефон. Наскоро ми го купиха. Да е така. Да не схарча кола повече. Значи... така. Готово. What? Така. Фак. Дай да пека нещо, защото да е по-светло. Добре. Какво ще го правя този гравел? Малко да изкопая. Чай скача тая кирка. Първият епизод ще е най-кратък, нали, както пилотен. Фак. Добре. Поне ще се надем малко. Но да ставам само 3. Сега. Те няма се спалват тук, не знам. Странно малко. Само да не става тъмно. Ще чупя малко непроработено дърво. Ще да направя чаркол. Това става малко по-добре. Така. Добре. Програмата, с която снимам, ако, нали, то ще има такъв човек, където задава моби Zen. Ако сте стиглете и вие си правите такива проекции. Доста добра програма е. Аз се пробвах един път. Така. Само да се изпече. Майде още 2 кола и така се свършва епизода. Да се направя само това. Така. Светличко. Отворя съм телефона, какво да кажа. Чай тук да слуша. Чакай, не може ли? Чай горе. Така. Чай малко навън да не идват тъпанари. Нали, зомбита и други. Така. Ето. Така и абонирайте, лайкнете видеото, харесайте го, нали? Коментирайте и коментирайте на коя игра иска да снимам. На почти всяка игра ще ми стане. Мисля, че всяка. И чао!